Искам, когато завали, ако завали, да се скриете под едно дърво. И не чакате знак. Защото пак ще ви завидим с сутринка. Но, постепенно. Значи, виж, когато правим неща, трябва да слушате. Вие да не участвате. Вие спокойно, не слушате, не участвате. Ти си ли знали? Ти си ли знали?